Извинявам се за прекъсването, исках да увелича звука, но клипът спря. Сега ще ви направя медитацията отново по случай 21 юни, Международния ден на йога. Така, отпуснете тялото, мускулите, дишаме коремно. Вдишваме, корема се повдига. Издишваме, корема спада. Вдишваме, корема се повдига. Издишваме, коремът спада. Вдишваме мир и спокойствие. Издишваме безпокойство и умора. Вдишваме мир и спокойствие. Издишваме безпокойство и умора. Започваме да си броим: едно вдишване, едно издишване. Две вдишваме, две издишваме. Три вдишваме, три издишваме. Отпуснете пръстите на десния си крак, стъпалото, петата, ахилесът, подбедрицата, прасецът, коляното, бедрото. Целият десен крак е отпуснат. Отпуснете пръстите на левия крак, стъпалото, петата, ахилесът, подбедрицата, коляното, бедрото. Целият ляв крак е отпуснат. Отпуснете седалището, ханша, кръста. От кръста нагоре прешлен по прешлен до врата. Отпуснете корема, гръдния кош. Сърцето тупти леко. Отпуснете пръстите на дясната си ръка, палец, показалец, среден, безимен, котре. Долната част на длънта, горната част на длънта, китка, предмишница, лакет, мишница, рам. Отпуснете пръстите на лявата ръка, палец, показалец, среден, безимен, котре. Долната част на длънта, горната част на длънта, китка, предмишница, лакет, мишница, рама. Отпуснете шията, брадичката, челюстта, устните, бузите, носът, клепачите, челото, междувеждието. Представете сте, че сте на една зелена поляна. Усетете допира с тревата, нейния мирис. Почувствайте топлината, която идва от слънцето, полъхът на топлия вятър. Чуйте шумът от листата на дърветата, песента на птичките. Представете си, че тръгвате от тази поляна и минавате през една гора, борова гора. Усетете мириса на бор, на чист въздух. Усетете прохладата, която е в тази гора. Около пътеката има различни храсти, горски цветя, диви ягоди. Вие ходите и се наслаждавате на въздуха, на тишината, на спокойствието. Чувате песента на птичките. Слънцето се показва отгоре над дърветата.
съвсем леко, понеже гората е гъста, има много дървета. И стигате до един вир. И в вира има водопад. Решавате да влезете в този вир. Първо се събличате. Започвате да газите във водата. Водата е леко прохладна, не е много студена. Водата е много чиста. Вижда се дъното, виждат се рибки. Всички камъчетата се виждат по дъното. Много чиста и кристална вода. Влизате постепенно, за да свикнете с температурата на водата. Отивате под водопада и се оставяте водата да се стича по цялото ви тяло, по косата ви, по лицето ви. Оставате така под водопада. Усещате как всичката негативна енергия се измива от вашия мозък, тяло. Усещате как изхвърляте всички негативни мисли, емоции, чувства. Изхвърляте чувството за вина, чувството за страх, чувството за несигурност, чувства за обида към някого. Всички претенции към другите хора изхвърляте. Усещате как все повече и повече водата отмива всичко, което ви е ненужно и е мръсно. И не ви се иска да излезете от този водопад. След като вече сте постояли известно време, решавате да излезете на брега. Излизате бавно, без да бързате. И все едно сте олекнали с 5 кг, защото сте изхвърляли всичко негативно, всичката тежест от вашите рамена. В принцип, когато човек е натоварен психически, най-много го болят рамената и врата. Изхвърляли сте всичко негативно от вас. Чувствате си по-леки, по-подмладени с 10 години. Обличате се. Тръгвате отново през гората, после през полянката и се прибирате при вашето семейство, където ви очакват с нетърпение, с любов, където ви ценят и ви обичат. Сега отново сме в стаята за релаксация. След преброяване и дълбока въздишка се протегнете. Може да се обърнете надясно и когато се почувствате вече готови, да станете. Тази релаксация може да си я правите вечер, преди лягане. Между другото, тя подейства и на моето куче Рекси, защото заспа. Сега да ви го покажа. Преди малко даже хъркаше, обаче сега като насочих камерата към него и той се събуди. Между другото, релаксациите съм ги пробвала и на моя племенник, като беше беби. И заспиваше винаги, когато му говоря и му правя релаксации, той заспиваше. Гласът ми е доста така спокоен, успокояващ. Казвали са ми го много хора, понеже говоря и по-меко. Това се оказа един от талантите ми, че имам хубав глас за релаксации, за медитации.
Ами, хубав ден ви пожелавам от мене. Заповядайте до вечера на практиката от 18 часа в Зона Фитнес безплатно. И ще се видим с някой от вас. За другите остава подаръка релаксация. Извинявам се за прекъсването на клипа. Хубав ден от мен. Целувки.